drift away. Здравейте хора! Днес ще ви предоставя една игра, която се казва Spook Jumpscare. Може би повечето знаят, тя е безплатна в Steam. Реших да я дръпна и да я пробвам. И ще направя може би един геймплей на играта. И съм си пуснал фейскам, за да видите реакциите също как се попикавам от страх. И също се предлагам да почвам, защото музиката ми е в смисъл издъни ушите. Нека почваме. New Game, играл съм я играта с един мой приятел, споделяхме в Skype и той гледаше всъщност, но сега ще почна от начало. Hello, I am Spooky. And this is my home. Wow. Can you, humble player, make it through 1,000 rooms? Can you find what lies at the end? Or is there even an end? Because I don't really know. Anyway, just go. Да, между тази игра се разказва как вие също сте в призрачна къща и вече надявам се да се чувам по-добре. И вървите по коридори, а в мода ви гонят абсолютно всякакви призраци, духове, абсолютно всичко, което се сетите, вампири, батали, абсолютно всичко. Да, може би се досежда сърцето ви е живота. Отдолу вие, нали, колко ви изхарчвам докато тичате. И на всяка стая ви се регенерейтва. Мисля да това да го... В смисъл да мина някъде стая или до 50 или до 100, предполагам. Това ще бъде предостатъчно. Да, играта е просто невероятна. Графиката не е от впечатляващите, но наистина играта е доста заинтригуваща. Така... Ето като това, примерно, ето това му ви изплаши, което... В смисъл те имат два звука, един може да е на ръзачки, на всякакви такива изручни, другия може да е хубав и прекрасен звук, който ще ви успокои или може да ви изкара къл. Лично аз доста се стряскам от тия, не знам поради това причина, смисъл. Музиката е супер силната и почти нищо не чувам. В смисъл чувам само музиката. Почти не се чувам как говоря, което не е добре. Мисля, че и на клипа няма се чувам много добре. Но, шанс! Побият на тръпки като и тази игра. Абсолютно винаги като игра побият супер много тръпки, не знам поради това причина. И вие като играя между другото хорор игри, в смисъл, обръщам сега така назад за да гледам, не знам защо. Може мен, в смисъл, бюрото ми е така позиционирано, че съм с гръб към стаята си, с гръб към цялата си стая. И мисля план там да си го местя, бюрото е да на друго място, всъщност залепен доста рата. И ще гледам светлината върху лицето ми. На фейскама да е по-добър, защото в момента не се вижда много добре. Пуснал съм си между фенера на телефона, за да се виждам. Сигурно сега ще прегрея и ще избухна, което няма никакво значение. Разбира се. Така, нека да видим дали ще ме гони отзад. Нищо не гони, добре. Мисля да мина за 100-та стая, тъй като вече съм почти на 50-та. И ще свърши доста бързо клипа между другото. Тъй като в момента интернета ми е доста в критично състояние, едва стигам между този клип, даже не знам колко време ще се качва. Но не искам да рискувам като правя някакъв епизод на по-сериозна игра, която всъщност, нали, има повече графики, повече съм се старал да играя и така. Правя този клип. Ето това е ужасно. Това е ужасно. И правя този клип бързо просто каша гейминг и следващото видео, което ще бъде също гейминг. Две видеа по гейминг подред, представете си, ще бъде много по-дълго, в смисъл поне 20 минути предполагам, или да кажем 15, защото 20 не знам. То много разлика няма, 5 минути, но няма значение. Ето достигнахме 50-та стая и мисля следващото видео да бъде по-дълго и също да снимам някоя не хорор игра, ще снимам примерно на нещо от сорта на може Майнкрафт, нещо да подсъкам на Survival, не знам, може нещо такова. Да, ето тук, диск с сейф и също сейфът.
At first this place just seemed good, but I've been here for days now. I'm feeling quite parched now, and I keep getting the feeling like I am being watched by something else. Не мога чета на английски, не ме съдете. This is not romantic at all. Това не е романтично. Не знам. Не съм изобщо отличник по английски. Изкарам четворки, петици и тройки. Аз съм невероятен ученик просто. Ако някой от учителите гледа, поздрави! Така. Играта съм играл може би преди, да кажем, може би вече месец, не знам. Не съм сигурен. Убият ме тръпки. Сърцето ми. Ще изкочи буквално. Защото това беше звук на ръзачка и защо не е забавно в момента. Че трябва да играя тази игра. И няма правя поредица, ако това си мислите. Никаква поредица на тази игра, не. Дори това беше на ръзачка. Не знам. Може би не ръзачка, не знам това. Та играем чуш, за някакви такива депресирани пичове, дето само опадат си по такива някакви игри, нали. Не казвам, че те, които правят пари са депресирани, но просто, не знам, играта ми изглежда някаква супер кариби. Нещо май ме гони обаче, което не ми харесва наистина. I don't like these bitches. Damn. Fuck. О, тук започва нещо. Да. Тук започва нещо ме гони. Знам. Тук започва нещо ме гони. Сигурно съм. This is fucking shit. Нега. Нещо да не излезе да ми изяда, бе. Добре, тази игра ужасно смисъл, за какво трябва да игра това? Обясни. On look around. Да погледам някъде, смисъл. Добре, няма нищо, просто съм постоянно минал там. Но тази игра просто е наистина буквално супер крипи. Защо трябва да играм? Добре, гледам настрани и няма нищо, какво трябва да направя повече. Fuck your shit. Добре, какво да направя, бе? Look around first. Ама какво да направя? Не мога да разбера. Може би трябва да се залепя върху това, какво? Чува се ужасен звук, не знам дали се чува някакъв супер гаден звук, в смисъл. Не мога да се връщам, а не мога и да отида там. Maybe I should look around first. Добре, гледам, какво правя сега? Трябва да видя. Не си го помисли, пич. Не, брат, не. Няма ме хванеш и няма и да ме убиеш, ако играта не цепиш, като не също не цепи, просто се бил. Не, фак. Damn. Fuck. Fuck your shit, bitch. Bitch. Ужасен звук. Пичо, ужасен звук. До 100-ната стая съм, казвам ви, до 100-ната стая съм. Повечето игра няма да игра. Правя този клип, знаете поради каква причина. Просто нета ми. Чува се супер гадния звук. Чува се едно, не знам, някакъв нещо се оригва, не знам. Не. Добре, как? Добре, той това не е честно, той пресича смисъл, това не е яко. Не. Бързо, влизай. Бързо влизай и съм се стая, идвам. Но то не че ми някакво значение до коя стая ще бъде. Жележ. Спарта. Заек. Давай. Само пред, няма нищо за теб. Няма нищо за теб. Няма някаква сянка, която те гони, която е зелена и издава гадни звуци. Не, няма нищо такова. Не. Нищо такова няма. И отново се обръщам назад, за да видя. Ето за това си пуснах вебкама, виждате как се насирам от страх.
И не съм фен на хорор игрите и повече хорор игри може би няма да снимам. И трябва да си променя между другото описанието на канала, защото написал, ще има клипове на адвенчър, хорор или някакви други игри. И когато няма да стане обаче, трябва да напиша, че има реакшени и геймплееве и не на хорор игри. Добре, когато сега го гледаш това, да проклинам, ти ми каза за тази игра. Сега съм принуден да играя. Фак. Добре, мисля, че вече повечето съм сам, да. Ето виж, че ако бях сам, ще си... Да, няма да псувам. Ще гледам между другото през клиповете да не псувам много, защото не е много готино. Ако снимам някакъв влог, да знаете, че не се държи много на псуване. В смисъл, псувам много рядко, в смисъл. Не съм сам. Так е очи. Чува се ужасен звук, между другото. Ужасен звук. Не знам дали знаете какво е ужасно, това е просто критично ужасно. Горе, че глупост, аз... Това е... Не. Това е стаята с звуковете, така. Не. Така. Добре. Окей, пичове. Yes! Значи, когато е позитивен звук, отивате напред и може всъщност да продължите с играта, а когато е негативен нещо като тън-тън, значи не продължавате и може безкрай да се въртите, ако не е позитивен звук. Което е супер кринч, е много гадно. И доста трудно между другото, но аз го схванах. Отначало не го схващах, но сега го схванах, което е добре. Чува се ужасен звук. 94-та става скоро сейф и всъщност ще се спирам с клипа. Не искам да рискувам, за да... Каква тази музика? Значи... Така... Ляво направо. И... Ясно? Фак. Ляво, направо. Не. Направо и всяко на... Ясно? Не. Ляво, направо и направо. Добре, че са ляво. Направо и насам. Да, ето. Значи, ляво, направо, ляво. Всъщност ляво, но най-много. Ужасна музика, yes! 9. Пичо, достигнахме сейфа, което е перфектно между другото. Ladies and gentlemen, достигнахме сейфа, перфектно. 100-ната стая, може и много да там, когато вече наместрах от играта, наистина. Ще направя втори епизод, което е много странно за мен. И мисля тук да свършим с клипа. Надявам се клипа ви е харесал, ако ви е харесал, коментирайте, харесайте и до скоро. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.